Предлагат междусрочната ваканция на учениците да бъде удължена от 31 януари до 4 февруари. Според директора на математическа гимназия Баба Тонка в Русе, Галина Бобева, допълнителните дни ще се отразят добре на учениците и няма да затруднят учебния процес. За мен това е логично, така ще се получат затворените дни между двете съботи и недели. Надяваме се, че все пак по този начин на учениците поне малко ще се приберат в домовете си. Тези 4 дни не смятаме, че ще усложни образователния процес и освояването на материала, защото в тези 2 години и сега, както сме в ситуацията, няма това участие, пътувания на ученици по състезания извън града или в екскурзии, което така или иначе ги задържа в присъствената форма. Учителите също имат нужда от възстановяване поради огромния стрес при хибридното обучение, което са длъжни да осигуряват. Истина е, че независимо, че скоро минаха празничните дни с така наречените пак почивни дни вътре, всички се чувстват много изморени. Края на срока допълнително натоварва това напрежение и работата на всички учители по приключването, оформянето на оценки, отсъствие и всичко, което трябва да е за приключване на един срок. Към момента в математическата гимназия има 2 заразени учители, които са под домашна карантина.